Като босташка плашила ли? Уф, Мари, сестро, голям резил. И аз я видях на портите. Накукушиняла се и като зачубила оня ми тигрес, тип, направо на Мегдана. А да беше момакът момите, че да се седни вкъщи, навезнал да се научи, пък тя се пътнала по сукаците и хайде на хорот. Мармале, как да не го взема, как ходи вечерна седянка, каземи, пустата гадука, катречи, гав. Виша ти, госпожа Чиргенин с мустаци каделя, а къл няма за 5 пари, тръгнал тебе да задиря. Дай му, мамале. Аха, ще те дам. Мичуна, пътя му са надигна. Мичуна, пътя му са надигна. То път баща, се на светица се прави, се на черкова ходи и се надолу гледа. То, нали знаеш, който гледа надолу, се си мисли за голо. Пуща ги издена, пак остане и отзади, увиснал като да типвала слюните, пак минделя и загърбе, гача и с огнището го и влачила. Слушайте, хора, селяни, какво е чудо станало. Пиян Георги се жени в старите Евгени. Тъпан бие сред село, гайди свирят весело. Пиян Георги се жени, най-стария Евгенин. Седнала донка да тъче, улени си в избата, веднъж донка тупнала, две ръки цукнала, веднъж донка тупнала, две ръки цукнала. Да пък баща малко кибели. Тебе гледа, мене види. Ама няма да му придира езер на баща си за иметно. Не ме е срам! Хич не ми е работа, ама аз да ти река. Базо, чумен челяк излезе, дето са ожени на времето за тебе. Малко ти били криви зъбките и понадкутваш, ама няма да мършаруваш с двор.